Блокади в центъра на София и акция готвене на политически омлет пред централата на Националния фронт за спасение на България в 29-я ден на антиправителствените протести в София. Стигна се и до напрежение между протестиращите, след като младеж хвърли динки към сградата на ФСБ. По-сериозни инциденти обаче нямаше. Обобщение намира Стефанова. Вие готови сте да готвим днес? Подадете пелени, за да сте продуктите свежи. С обещание за готвене с рок, музика и народни песни започна 29-та протестна вечер в София с искане за оставката на премиера и на главния прокурор.